Има буи, има. Не се свърши, виж, всичките буи са там. Ето, тая ще се лови. Next time. Следващия път. Браво, засили се още и качи другото кръче. Засилвай. Бути и качи другото кръче. Ама засили се още хубаво. Хубаво се засили се. Айде се. Ама управлявай сърчички. Продай на там. Само по асфалта да там. Не така, не само направо. Дарай, добре. Айде. Е, ти нали преди малко самичката, знаеш, трапка. А, така. Ето тук чак стъпи, ето тук. От тук, дай ти стъпи. Браво! Тук правя. Мама ще яде. Мишка!